Ако не сте виждали човек, който не се е наспал, изглежда зле. Ето. Уля-ля! Едно измиване и вече приличам на друг човек. Я вижте, имам два независими косама. Та-да-да-дам! Добре дошли в Грани! Преди да започнем днес, братя, че може да използвате промокода PACTA за 3% отстъпка на компютърни компоненти от Ardes. Също така, ударете по едно сабскрайбче и си включете нотификациите, за да знаете кога качвам видео. А сега аз ще бъда Крани и ще ви покажа как се избиват хора. Така, започваме. Къде сте, мили мои дечица? Защо има само двама човека е големия ми въпрос. Здравей, момиче! Къде си тръгнала? Ела тука. И на док. Ти куче ли си? Човек ли си? Какво си последно? Окей. Знам какво ще направя. А така. Влезе още някой. Красота. Вижте сега какво ще направя. Ей, ей, не, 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 не идвай насам, не идвай. Не идвай, защото ще те пребия. Влезе в туалетната, окей. Аз искам да поставя един капан. Ето тук. Ще изчакам и за ето тук. Е, сега се връщам с тях обаче. Защото когато мина от другата страна, ще са в задънена улица. Ей! Няма да пипаш клещите! Ей, сега те пипнах. Добре, ти заспа. Кръц! Приключи. Момченцето с крилата. Сега ще му ги резна. Ела тука, приятел. Хубаво имаш такова очила за сън. Ще ти ги взема, пък ти ще си дремнеш без тях. Натам няма накъде да бягате, нали знаете? Май не се сеща, че не са разбили стената. И сега какво? Какво? Къде ще ходите, сладури? Ей, къде? А? Хи-хи-хи-хи! Красавци! Ей! Чак ми е жало да ви убивам. Какво да ви правя сега? Да ви изготвя ли? Какво да ви направя? Я кажете. Седят и не мърдат. Я да видим дали изобщо ще се опитат да излязат, докато се прави една фака. Погледнете бабката само с кървавите зъби. Готова е да ги изпапка. Обаче още някой влезе, затова дайте да се погрижа за тези. Приятели, съжалявам много, обаче трябва да ви тегля ножа. Елате. Айде за Коледа на трапезата. Ще ядем хора. Удри! О, колко сладка двойка са само. За жалост обаче ще се видят на онзи свят. Еха, има двама човека още. Нека не бързам с убиването, защото аз направо ще ги разкъсам. Здравей, сладурче. Къде бягаш? Добре. Какво? Целувка искаш и айде. Гушни баба. Айде, ще ти дам едно левче са. Какво да ти дам, а? Айде. Изчезва тука. Така. Добре. Погрижихме се за това нещо. Остана още един човек. Слагам този трап тук. И вече пътят официално е затворен. Така. Къде ли е този един човек? И тея си нямам. О, той е пробил стената, взел е дрила. Еха, ето го. Отново русо момиче. Ще се хване в капана, сигурен съм. Няма да пропусне. Те русите не пропускат. Нищо лично. Просто е бавка. Кво са? Мислиш, че не те видях, че влезе тука ли? А? И какво правим сега? А, летна! Ужас! Е, това е. Направо си излизат сами. Ето, че се завръщаме в училището. Този път ние ще бъдем от страната на бягащите. Добре, момчета. Давайте да се стягаме и да се измъкваме от тук. Надявам се бабката да не е толкова добра, колкото мен, защото аз преди направо ги пръснах. Тук имаме ли нещо? Не. Абе, защо са толкова големи вратите, бе? Това за какви гиганти е правено? Първото нещо, което искам да открия е дрила по възможност, защото той може би е най-важен. Ето го. Та, нека отворим всички стени, които са заградени, така че да можем и да бягаме. Все още не съм видял бабата и не мога да преценя дали е добра или не. Нека видим първо. Имаме тук червен ключ. Окей. Изглежда, че не е чак толкова зле. Има някакви скинчета, което значи, че има опит. Но пък не изглежда и кой знае колко страшно, така че няма да се плашим.
Ще отворя този път насам. След което, ако никой не е взел онзи червения ключ, аз ще се върна, за да го взема. Можем да срежем това. Защо обаче няма... А, ето го чука. Така... Добре, оставям дрила тук. Вземам чука. Айде де. Ето така, имаме и клещи, които ще ни трябват. Ще се върна след мъничко. Така, нека щупя тези дъски. Ето така. Трябва ни ки карта, там кроубар и резачките. Това значи, че този тук кабел е за онази там врата. Така, отварям, кръц, готови сме. Този приятел взе чука, добре. Какво правиш бе, момче бе? О, той е открил и кик картата, супер! Ами, справяме се доста добре. Сега, единствено ни трябва кроубар и да резнем ето това, плюс червения ключ, който аз знам къде е. Стойте да взема дрила, че този не се е сетил да продупчи тази стена. Връщам се. Вземам. И отиваме на там. Бабата я мернах само веднъж, тя май си гони само едни и същи хора. Което е добре за нас. Въпреки, че така тя няма да направи абсолютно нищо. Така. Тук е и онази дъската за тази там врата, която обаче на нас не ни трябва, защото ние се целим към онази там. Проблема е, че не знам къде е кроубара, ама никаква идея си нямам. О, мисля, че обиколих всички стаи, освен класната, така че... А, what? Какво направи тази баба, бе? Нещо се спъна май на прав път. Никаква идея. Така. Отключвам това. Кроубарчето. Режем това и печелим. Чакайте. Отключ. Готово. О, той го е взел. Взел е кроубара. Край, спечелихме, момчета. Само трябва да направя обиколката и да се измъкна. Тя изобщо не го забеляза. О, Хълк, здрасти. Бягай, бягай, бягай. Хълк. Не! Баба уби един от героите на Марвел. А сега, право напред и към изхода. Или пък не. Я стойте малко. Трябваше ни синия ключ, така ли? Добре, ето го синия ключ. Нека се опитам да отворя и другата врата, защото така ще бъде твърде скучно. Не! Не, моля ти се. Така, добре, получи се работата. О, опитва се да ме докопа. Аз обаче имам да взема ключа и да се измъкна. Ще успея ли да го направя? Значи това ще бъде нещо хубаво или голям фейл. Нека видим за момента се получава. Може да и дръпна и гардеробчето. Ето тук сега ще затворя тази врата. И на тази права с 200 дърпам. Ами всичко е готово. Сега единствено трябва да пренеса нещата лека по лека. Трябва да взема онази дъска, за да я сложа тук. Трябва да взема клещите, трябва да взема и кроубара и ки картата. За жалост не мога да мъкна по две неща едновременно и това малко ще ме забави, но все пак аз искам да го направя, защото първо, че ми дава пари, второ, че беше твърде лесно, ние се справихме чудесно, тимворка беше на ниво този път. Не се паднах с някакъв некадърен отбор, който не знае какво прави, защото на мен обикновено такива хора ми се падат и просто е отвратително. Това, когато стана по-бързо, ще бъде адски лесно да минавам нивата. Ще се е досетила да ме прецака, защото така ще изгуби адски много време. 3, 2, 1. Ами май не се е досетила, но виждам, че има трап, в който се хванах, защото нямаше как иначе да мина. Не, обаче я няма. Ето сега чак пристига. Съжалявам, бабенце. А на мен това ми трябва. После ки картата, защото и кръвбара трябва да взема. Ами, ако не се върнеш да сложиш пак капан, после ще си мина без никакъв проблем. Али, знаете ли, че ми трябва три неща още? Чук, кроубар и ки карта. А, сериозно ли не го срязах? Изгубих още малко време с този фейл. Цъкнах го няколко пъти, обаче нещо героят не пожела да го среже. Така, ето сега всичко е свършено. Да, поставила е. Дали този път обаче не дебне някъде наблизо?
Това ме притеснява. Дали не е някъде наблизо? Окей, няма я. Супер. Тази жена не знае какво прави. Сигурен съм. Ще се върна ето от сам. Защото е по-пряко. Надявам се обаче да не е минало от тук. Окей, окей. Няма да говоря, няма да говоря. Уууу, дяволе, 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 дяволе. Изкара ми акъла. Този път тя ме издебна. Ах. Мале, сега осъзнавате ли каква обиколка трябва да направя? Не, всъщност няма да правя обиколки. Чупя това. Качвам се насам. Хвърля ми чука върху главата. О, не. О, не. Тя сега ще ме дебне така. Да ти се не види гадната баба! Капан ли си поставил, а? Този капан няма да ме хване. Ха-ха-ха! Вземам кралбара. И отивам на другата страна. Бабенцето отново е тук. Този път обаче няма да ми стигне скорост. Може би, не знам. Ааа! Капан! Катем! Добре. С богом, бабо! Ще ми начака тук. Имам 3 минути! Хареса ми. Всъщност, ако тя беше поставила капан тук и дойде от тази страна, тогава вече нямаше да има как да се измъкна. Обаче явно, че бабенцето не е чак толкова умно. Добре, хора, остава ни само ки картата. Имаме 3 минути да отида до другият изход, да взема картата и да се върна. О, бабо! Защо? Бабата седи на този изход. Ки картата е там. Изходът е там. Какво да правя сега? О, не. О, не. Имам 2 минути. Дали ще успея да се промъкна покрай не... А, what? Кикартата я няма. Не! Умрях на изхода! А, как ме прецака! Животно мръсно! Значи, направих най-големия си фейл в живота. Помислих, че апа къде се опитах да се измъкна. Тя беше застанала върху кикартата и ето, че този път аз не успях. Оф, ами има и такива моменти, хора, надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!